Здравейте, скъпи колеги! Много ви благодаря, че уважихте това събитие на Асоциацията на младите учени. Тук днес има хора от бизнеса, от администрацията, от образователния сектор. За нас е голяма чест, че всеки един от вас е тук. Преди да започнем с презентацията и да пристъпим към встъпителните думи, нека да ви прочета само едно приветствие, ако позволите, което получихме от страна на външния министър на България. Уважаеми господин Рушманов, уважаеми екип на Асоциацията на младите учени, уважаеми партньори на Асоциацията, дами и господа, приемете моите най-искрени поздравления по повод провеждането на конференция и представяне на доклад на тема изследване на моделите на взаимодействие между администрация, образование и бизнес. Новата вълна от дълбоки технологични иновации изисква нови видове умения и хора с подходящ опит. За да бъде Европа лидер в новата вълна от иновации, е важно да инвестираме в талантите и необходимите умения. Изграждането на силна иновационна екосистема, основана на високо квалифицирани кадри, отличи научни изследвания и тясна взаимовръзка между образованието и бизнеса, в което тя трябва да бъде водеща. Регионите имат ключова роля в насърчаването на иновациите и създаването на различни иновационни долини. Ключово тук е сътрудничеството между регионите, местния бизнес и образователните институции. Конкретен пример за взаимодействието между администрация, образование и бизнес е споразумението за сътрудничество на Министерството на външните работи с все повече висши учебни заведения в България. Това е конкретна визия за необходимостта от инвестиции и развитието на младите хора. Приветстваме иновативността и критичното мислене на студентите. Надявам се, подписаните досега споразумения да са само началото. След тези приветствени думи, искам да дам думата на председателя на Асоциацията на младите учени, господин Вадим Рушманов. Благодаря. Уважаема госпожо заместник-министър, уважаеми гости, скъпи колеги, първо искам да благодаря, че сте тук на това важно събитие и ще използвам тази трибуна, за да мога да обобщя в рамките на тези 17 месеца, които се изпълняваше проектът, какви резултати постигнахме. В рамките на тези 17 месеца нашия екип работеше много усърдно и постигна следните резултати. Имаме 2 подробни анализа създадени, 1 подробен доклад, 6 броя стандарти за подкрепа на млади учени и изследователи и докторанти. Също така имаме препоръки, редица препоръки, които са насочени към бизнес, към администрация, към институции за подобряване на връзката между тези звена. Също така всичко това, което съобщих като резултати, е благодарение на една ключова дейност по проекта, именно задълбочено проучване на системата, на екосистемата, която проведахме с екипа на младите учени и достигнахме до различни представители и ръководители на тази екосистема, включително от администрация, от бизнес и от образователния сектор. И всички тези резултати винаги, когато сме работили като екип за изграждането на тези документи, е не да бъдат просто документи, а да бъдат едни качествени предложения и стандарти за развитие на тази екосистема и на младите учени в системата. И на докторантите също. И, както виждате, в ключова точка в дневния ред на нашето проектно изпълнение е именно връзката на образование, бизнес, администрация, която искаме все по-често да се чува в дневния ред на обществото и да бъде част от решенията на проблемите в този сектор. Също така искам да благодаря изключително много за подкрепата и съпорта на Министерството на образованието и науката. Да благодаря много на екипа на Асоциация на младите учени, че работеше усърдно, за да създаде тези документи. Това е нашият първи проект по оперативна програма и мога да кажа, че се справихме доста
успешно и екипът работи активно в тази посока. И също мога да кажа, че оставаме на разположение като екип за бъдещо сътрудничество и с Министерството на образованието и науката, и с цялата екосистема, за да можем да подобряваме взаимодействието между тези звена. Това е от мен. Благодаря ви много. И аз благодаря, господин Рушманов. Сега, както разбрахме, тук имаме гости от Министерството на образованието и науката и ще бъда много благодарен на госпожа Генка Петрова, която е заместник министър на образованието, да каже няколко приветствени думи също за нас. Първо бих искала да поздравя екипа на Асоциацията на младите учени за този интересен и иновативен проект. С удоволствие ще го прочета и най-вече препоръките. Също така, което мога да обещая, със сигурност ще го представя и на министъра, за да може да се чуе мнението и на младите учени, какво е това, което ги притеснява. Надявам се да продължите тази дейност, защото мнението на младите колеги е много важно, за да може да се види една друга страна, онова, което те очакват и биха желали да получат в своето научно развитие, както и начина, по който си представят бъдещето на българската наука във всички нейни области, на откритие, иновативност и, разбира се, и научни области. Винаги Министерството на образованието се е стремило да се вслушва в мнението на организациите, обществени и неправителствени, в това число и в мнението на младите колеги. Дори лично аз, както и всеки, честно да си призная, съмнявам се да има професор с дълги години стаж, който да не обича да работи с младите. Най-хубавото нещо е да работиш с младите. Старите си ги знаеш им утвърдените знания, навици, знаеш им капацитета, но винаги, когато влезе така един по-свеж мозък, винаги е приятно. Същото се отнася и за администрацията, нали, госпожо Дамянова? Тя цени изключително много също младите колеги. Така че младостта не е порок. Разбира се, не е и предимство. Винаги младите има какво да научат от хората с по-голям опит, от гледна точка на поведение, от гледна точка на научна методика, от гледна точка на постигнато до момента, за да могат да се постараят и да го надградят, защото развитието на науката е всъщност това да не повтаряш вече направените стъпки, а да откриеш нови хоризонти на своите научни търсения и нови насоки за развитие. Пожелавам още веднъж така успех на днешната дискусия и, както казах, ще прочета доклада. Много благодарим, професор Петрова. Сега, както знаем, в образованието е изключително важна и експертизата. И поради тази причина искам да чуя, и предполагам и всички вие, мнението и на доктор Милена Дамянова, която също да каже своите мнения, препоръки. Благодаря ви, господин Белев. Господин Рошманов спомена, че това е бил първия проект, подобен на Асоциация на младите учени. Аз също бих искала да споделя, че за мен като директор на дирекция наука, от 6 години служаща на тази позиция, също беше предизвикателство и това беше първия проект, в който ние се включихме. Да, действително беше предизвикателство. Ние научихме много от работата по проекта и от Асоциацията на младите учени. Аз искрено се надявам, поне аз самата дадах всичко от себе си и вие да сте научили нещо. Оставам и за в бъдеще в тясно сътрудничество, кога по-интензивно, кога по-бавно, но сме на линия за всички вас, екипа на дирекция наука. Много благодарим. Сега, колеги, предлагам да минем вече към частта с представянето на докладите. Искам да ви представя доктор Михаела Иванова, която е от дясната ми страна, и доктор инженер Иван Станков. Вече доцент. Вече доцент. Честито, които да представят първата част от нашите доклади. Здравейте от мен, уважаема госпожо заместник министър, госпожо Дамянова, колеги.
уважаеми журналисти! Аз на първо място искам да благодаря и на нашите домакини за така топлото ни посрещане, а именно на Асоциация за развитие на София, и да кажа в каква зала се намираме. Ние се намираме в столичната библиотека и считам, че отчитането и провеждането на един такъв разговор си е точно на мястото, защото образованието, науката, администрацията и бизнеса следва да си сътрудничат и да произвеждат истински продукти, а ние сме в един такъв. На мен се пада честта да започна дискусията, като очертая основните акценти на анализа, който проведохме на Националната стратегия за развитие на научните изследвания в Република България с хоризонт 2017-2030 година. Това е един дълъг период, който може да се разгледа на два етапа. Единият етап е етап на възстановяване, а последващият на ускорено развитие. Периода, в който ние работихме, съвпада точно с първият етап и нашият фокус беше основно да анализира връзката между администрация, наука и бизнес. За да осъществим тази наша задача, си поставихме още, така условно ги разграничихме на още 5, като анализирахме административните документи, нормативни такива на европейско ниво. Същите ги анализирахме на национално ниво. Направихме и един анализ на това каква е динамиката на осъществяване на дейностите по стратегията в конкретната ситуация, в която се намираме. Анализирахме и това дали е актуална генералната цел, визията на стратегията, и накрая формулирахме препоръки и изводи на база това. Като пътната карта, по която се водихме по време на нашия анализ, следваше следната динамика, а именно направихме един поглед на това къде се намираме и в каква ситуация се реализират дейностите по стратегията. Съвпадна с предизвикателствата, които имаме през последните няколко години. COVID-пандемията, войната в Украйна. По онова време я нямаше втората война, в която живее в момента и наши съседи се борят. Политическата криза, в която се намираме, и ситуацията, която става все по-сложна и по-сложна през последните години. И на база всичко това и текстовете, разписани в стратегията, и дейностите на Министерството са задоволителни, въпреки това колко са предизвикателствата. За миг не изостават в изпълнението им. Разделихме политиките и дейностите на две основни направления. Едното са хоризонталните политики, в които се включват финансовите инструменти, синхронизирането на административните документи и засилване на връзките между административните направления, които отговарят за научния сектор. Специфичните цели пък набелязахме в няколко точки и анализирахме доста задълбочено, а именно да се осигурява висока квалификация, ефективно кариерно развитие на научните изследователи, повишаване на техният жизнен стандарт, повишаване на броя на учените, за да съвпадне и да се доближи до този, който е посочен на европейско ниво. Развитие и поддържане, модернизиране на научната инфраструктура, създаване на все повече международни връзки за научни изследвания,
повишаване на качеството на научните изследвания и не на последно място стимулиране на частните инвестиции в науката, разширяване на научната общност, като тук да влязат и да се включват все по-активно училищата, гимназиите, които също се развиват по с научен подход благодарение на Министерство на образованието. И следващата стъпка по нашият анализ е насочен именно на изводите и на препоръките, а също така и направихме един сериозен поглед и на плана за изпълнение на стратегията. Теми, по които ще обърне специално внимание доцент Станков. Здравейте от мен, уважаема госпожо Дамянова, скъпи колеги, на мен ми се пада честа да представя изводите първоначално, след това и препоръките от анализа на стратегията. Няколко са по-основните изводи, които в краткост сме изложили на презентацията. Първо е, че взаимодействието администрация, университет, бизнес съдържа потенциал за повишаване ефективността на функциониране на всички обществени системи. Тук основната ни идея е да се използва научния потенциал в образователната система, защото този научен потенциал може да бъде много в полза както и на администрацията, за сътрудничество между администрация и наука, така и между науката и бизнеса, за съвместни дейности, съвместно сътрудничество, така че научният потенциал да може да се използва пълноценно. Вторият извод, който сме направили, е съществена пречка пред успешното реализиране на взаимодействието администрация, университет, бизнес и ниското ниво на предприемаческа култура и липсата и сред академичната общност. Това е едно от основните предизвикателства, които срещнахме при анализа на стратегията и в последствие анкетите, които правихме, но за анкетите колегите ще споменат малко повече. Следващият извод е, че ограничен човешки ресурс на държавни служители, които работят в сектор наука, съответно води до забавяне изграждане на устойчиви общности. Въпреки желанието на администрацията, все пак има ограничен ресурс, така че ще трябва, според нас, и неправителствения сектор да подпомогне администрацията, за да може да се интензифицират съответно изграждането на устойчиви общности. Четвъртият извод е, че се наблюдава наистина много добро ниво на оборудване на научна инфраструктура и това е свързано с националната пътна карта на Република България. Има закупена инфраструктура, така че има всички създадени условия учените от университетите, от научните организации да могат да имат достъп до нея и съответно да правят своите научни изследвания. Сега, колега, така, имаме няколко препоръки на база на тези изводи. Първата препоръка е необходимо да се засили подкрепата за неправителствения сектор, който да бъде насърчен и да подпомага сътрудничеството между администрация, бизнес и съответно университет за реализиране на взаимодействия между тях. Точно тъй като това ние, което забелязахме, в университетските преподаватели се познават едни и други по места, но малко липсва тази връзка, тези, които са в София, в Пловдив, в Бургас. Разбира се, Министерството прави всичко възможно да се тези връзки и тези взаимодействия подобряват, но тук според нас е и мястото на гражданския сектор, който да подпомогне по места съответно усилията както на администрацията, така на университетите и съответно на бизнеса. Втората препоръка, която имаме, е да се засили сътрудничеството между държавата и НПО сектора за изграждане на една предприемаческа култура сред академичната общност, защото в България се правят изследвания, но е хубаво тези изследвания да са практико-приложни и съответно, както и в много други развити страни, хората, които провеждат изследванията, също учените, младите учени и не само,
да могат техните научни изследвания както да влезнат практически в бизнеса, така защо не и голяма част от откритията, които те правят, да могат да бъдат организирани така в стартъпи, с предприемаческа насоченост, за да може това нещо и да повдигне и научния потенциал и съответно и икономиката на страната. Препоръча, следващия. Необходимо е да се засили подкрепата за неправителствения сектор, за който да бъде насърчен. Това всъщност има да е предния. Ти най-добре. Ще е по-удобно да контролираш. Да. Съответно, чакайте секунда. Така. В случая тук препоръчваме и да се проведе национално проучване за нагласите, каква част от магистрите биха отишли, продължили своята образователна научна степен в доктор, защото според нас е важно колкото се може повече млади хора да продължат своето развитие в науката и едно такова проучване ще даде какви са предизвикателствата и пречките в съответствие, които да спират младите хора да преминат към тази следваща стъпка, защото според нас много е важно повече млади хора да се занимават с наука и България е страна, която виждате и по международни състезания, и по научни форуми е така добре поставена, да се засили повече млади хора да участват да продължат образованието си и да се влеят в редиците на научните организации. Така, анализирахме. Само да видя. Така. Анализирахме и поне за прилагане на стратегията. Задоволство сме, защото заложените дейности са или изпълнени, или в момента се изпълняват, в зависимост все пак и от обществените и политически условия през последните месеци и години. Съответно няма да влизам в детайли по изпълнение плана за прилагане на стратегията. Както казахме, за много висока оценка даваме на направеното. До момента имаме няколко препоръки към стратегията и първата препоръка да бъдат въведени индикатори, които имаме плана, действието, съответно извършените дейности, но след това е важно според нас да има и въздействието, което съответните мерки са взети, за да се покаже дали трябва по някакъв начин да бъдат подобрени тези мерки в бъдеще. Такива идентификатори за производителност, съответно за въздействие, за ефективност, но те могат да бъдат оценени едва след като мине определен период след прилагането на мерките в плана за прилагане на стратегията. Втората препоръка е създаване на дигитален ментор за млади изследователи и учени, интегриран с интелигентен чатбот. Едно от предизвикателствата, които ние срещаме при работата в университетите с млади учени е, че тези млади хора правят научни изследвания, но в последствие не знаят как да защитат своите разработки. Говорим за патенти, за съответно полезни модели и нашата идея е да се създаде платформа с поне на първо време базова функционалност на чатбота, който да подпомага моите хора, да ги насочва какво трябва да направят, за да могат съответно да защитат своите разработки. И последната препоръка е създаване на платформа за свързване на млади учени, на млади учени с млади предприемачи. Тук основната ни идея е има млади предприемачи, които искат да развият бизнес, от другата страна млади учени, които разработват техни изследвания и когато се съединят, съответно това, което коментирахме и при анализа на стратегията, науката да влезне в бизнеса и съответно научните изследвания да бъдат по-практикоприложни и оттам да се повиши и качеството на науката. Реално, когато има заявка от бизнеса, че на нас е необходимо нещо, съответно извършва се дадените научни изследвания и реално науката и бизнеса върват ръка за ръка. Това беше от мен. Благодаря много.
Благодаря ви, доцент Станков. Благодаря и на доктор Иванова. Сега искам да помоля колежката Катерина Сакалийски да дойде при нас. И доктор Сибел Азис също. Уважаема госпожа Дамянова, уважаеми колеги, уважаеми гости, аз съм доктор Катерина Сакалийска, както разбрахте, и на мен се оказва честта да представя резултатите от втория етап на нашия проект. А именно в този втори етап проведохме проучване сред заинтересованите страни от бизнеса, администрацията, науката и образованието относно техните нагласи за така предложената екосистема. Проведохме анкетно проучване, което разпространихме с помощта на Министерството на образованието сред заинтересованите страни. На база на анализите, които представиха колегите, ние идентифицирахме горещите точки и на база на тях съставихме въпроси. Проучването беше проведено в периода от юли до септември 2023 година и достигна широка аудитория. Засегнахме всички сегменти от тази предложена екосистема. И сега ще представя съвсем схематизирано изводите и препоръките, които изведохме на база на резултатите, които получихме. Като изводи идентифицирахме важността на създаването на научни съвети и комитети към общините. Общините и тяхното включване към подкрепата на научната общност на местно ниво може би ще окаже ключово влияние във втория етап от реализирането на стратегията. Също така идентифицирахме нужда от допълнително обучение по предприемачество сред младите учени и докторантите. И не на последно място изведохме, че гражданската компетентност е изключително важна сред младите учени, докторанти и постдокторанти и съответно трябва да се наблегне на подобряване на гражданската компетентност сред тези сегменти. На база на проведеното проучване и изводите от него изведохме някои препоръки, като ги разделихме в категории. Съответно, на екрана виждате препоръките, които изведохме към образователните и научните институции и съвсем леко ще ги рамкирам. Учебните планове и програми във висшето училище да се координират с нуждите на бизнеса, за да се постигне баланс между предлаганите позиции на пазара на труда и създаване на в учебните заведения кадри. Естествено, това е цел, през която към която не спира да се стреми Министерството през годините, но идентифицираме нуждата, че може да се поработи по този въпрос и да не спира да се работи по този въпрос. Осигуряване на преподавателски състав с широк интердисциплинарен мироглед, включване на представители от бизнеса като лектори с цел обвързване на теорията с конкретното приложение в практиката, подготовка на кадри според потребностите и нуждите на бизнеса, съвместно разработване на учебни планове от висшите училища и бизнеса, допитване към експерти от бизнеса и включване на практически дисциплини в учебния процес, актуализиране на учебни ресурси, провеждане на проучвания от страна на ръководството на висшите училища относно застъпените икономически сектори в региона, където е позиционирано висшето училище. Също така бяха идентифицирани и препоръки към бизнеса и тях леко ще рамкирам. Участие на представителите на бизнеса като гост-лектори в висшите училища и научните институции, осигуряване на платени стажове, организиране на квалификационни курсове и обучения. Тук, разбира се, имаме една програма с студентски практики, която от години е действаща и има много добри резултати, трябва да се отбележи.
участие в конференции, семинари и представяне на дейността си, организирани дни на отворните врати в бизнеса и предприятията, по-активно участие в събития, дни на кариерата във висшите училища. Също така бяха изведени и препоръки към администрацията. По-голяма видимост и гласност на постиженията на учените. Живеем в свят, в който не е важно какво правиш, важно е как го представяш, то да добие по-широка гласност, да бъде популярно, обществото да бъде ангажирано с него и вярваме, че пътя към подобряване на статуса на учения в България, популяризирането на научната дейност и въвличането на обществото пряко в всички въпроси, свързани с науката и образованието. И също така общи препоръки, които така въведохме валидни за всички замесени в екосистемата, включване на повече практически стажове и учебни програми на студентите и надграждащи обучителни курсове на бизнес служители. Повишаване на качеството на образованието, създаване на нормативна база, регламенти, процедури за партньорство на бизнеса и образователните институции, взаимодействие между бизнеса и науката, създаване на система за управление на взаимоотношенията в дуално обучение, която да разделя по-оптимално свободното време на студентите, разпределя по-оптимално свободното време на студентите. И така нататък. Пълният набор от препоръки, тъй като те са доста дълъг списък, те са достъпни на сайта на асоциацията, както и на сайта на МОН и който е заинтересован може да погледне, да ги изчете внимателно в спокойно за него време. Разбира се, всичко това, което представихме тук, един критичен прочит на стратегията, на плана за изпълнение на стратегията, на проучването на обществените нагласи в замесените в екосистемата, но нека не забравяме, че има много неща, които вече се случват, има много хора, които полагат усилия в тази посока и трябва да бъдем оптимистично настроени и да работим и да продължаваме да работим, да развиваме добрите практики и да утвърждаваме нови, както вярвам, че и Асоциацията на младите учени може да бъде полезна в тази задача. Много благодаря, доктор Сакалийска. За нас беше удоволствие да изслушаме вашата презентация. Сега искам да чуем мнението и на дирекция наука в лицето на доктор Дамянова относно бъдещите планове на Министерството и по какъв начин бихме могли да си взаимодействаме. Аз съм си подготвила едни пищови. Това са мерки и дейности, които предстоят през втория етап на оперативния план. Те са все още на работно ниво, но голяма част от тях са стартирали и със сигурност ще бъдат включени в оперативния план. Проекта на оперативен план ще бъде подложен на обществено обсъждане, както се случва с всеки един документ, който се приема от Министерски съвет. Надявам се това да се случи през януари. Но като цяло предстои ни приемането на нов закон за развитие на научните изследвания и иновациите. Това е една от реформите, които са заложени в Националния план за възстановяване и устойчиво. Искрено се надявам, че утре Министерски съвет ще одобри проекта на закон. След това ще предстоят обсъждания в парламента и в ресорната комисия. През следващите 2 години на втория етап за изпълнение на стратегията предстои активно да се случват дейностите по насърчаване на академичния обмен между България и Швейцария. Знаете, че стартира втория швейцарски принос към държавите от ЕСА-13. В частта за наука на нашата държава са предвидени 3 модула, първият от които е насърчаване на интегрирането в България на обещаващи учени, млади учени от ЕСА-13 и Швейцария. Втория модул предвижда съвместни научно-изследователски проекти между България, още 4 държави от ЕСА-13 и Швейцария. А третия модул е за осигуряване на специализация на млади учени в швейцарски научни организации и висши училища.
Ще продължи изпълнението и на стартиралите вече национални научни програми. Знаете, че те са в различни тематични области: климат, културно наследство. Стартираха като инструмент през 2018 година. 19 все още се изпълняват, 7 са приключили. Вече постъпват предложения за нови научни програми, които от следващата година най-вероятно ще стартират, след като бъдат одобрени от Министерски съвет. Предстои да се разработи национална програма за подкрепа на докторанти и постдокторанти за специализация в чуждестранни високотехнологични научни комплекси и инфраструктури. Тази дейност е заложена в стратегията. За съжаление, през първия етап не успяхме да напреднем, но се надявам сега да имаме повече време. Също така се надяваме от дирекция наука да разшириме конкурсите за проекти на млади учени и постдокторанти в организирани от фонд научни изследвания. Всичко това обаче зависи от наличния бюджет за наука. Ще продължи да се осигурява субсидията на висшите училища за научна дейност, с която те организират финансиране на малки проекти на млади учени във висшите училища. Също така планираме да разработим и програма за работа с българската научна диаспора, не само за съвместни научни проекти, а също и за не точно курсови и лекции от изявени български учени, работещи в чужбина, но поне веднъж в месеца тези от тях, които имат желание да се включват в обучението на и бакалаври, и магистри. Ще стартира изпълнението и изграждането на 2 нови центъра за компетентност. Единият е в областта на агрохранителните системи, а другия е в областта на силно-иновативно и устойчиво управление на крайбрежната морска и речна околна среда. Тези 2 центъра за компетентност ще се изграждат с финансиране от структурни фондове по програма Научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация. С средства от тази програма лабораторният комплекс към София Тех Парк ще има възможност да изпълнява своя научно-иновационна програма. Знаете, че там са изградени 11 лаборатории, които могат да бъдат използвани за научни изследвания от всички. Ще продължат и останалите центрове за компетентност и центрове за върхови постижения да извършват научни изследвания с финансиране по програмата ПНИДИТ. Предстои ни да прегледаме и да актуализираме националната пътна карта за научна инфраструктура. В момента тя съдържа 51 отделни обекта. Представители на Асоциацията на младите учени са членове на постоянния комитет, който е отговорен за мониторинга на изпълнението на националната пътна карта. Ще продължиме да осигуряваме достъп до базите данни, до научните публикации на Web of Science и на Scopus, като в зависимост от финансовите възможности ще се опитваме да разшириме ресурсите, до които да имат достъп нашите учени. Ще продължи да се изпълнява програмата за стимулиране на публикационната активност. Знаете, че тя стартира през миналата година и с нея се осигуряват средства за допълнителни възнаграждения и изобщо за финансови стимули на хора, които публикуват в списания, които са реферирани в базите данни. Предстои да разработим и програма Отворена наука. Стратегическите научно-иновационни програми на изследователските висши училища по плана за възстановяване и устойчивост. Предполагам, че част от вас са включени в тях. Ще продължат да се изпълняват. В общи линии това е. Предстои, след като се приеме закона, актуализация на нормативната уредба, по която работят 2 фонда. Фонд научни изследвания и Националния иновационен фонд, така че да могат да работят в синергия и да се допълват като финансови инструменти с национален бюджет за наука и иновации. Благодаря ви. Много ви благодаря, доктор Дамянова. Надяваме се действително отношенията между администрация, бизнес и образование все повече да се засилват. Скъпи колеги, сега е частта, в която наистина всеки един от вас може да вземе участие, както колегите от медиите, така колегите от научните институции, от администрацията или от бизнеса. Който желае, микрофонът е ваш. Наистина ще се радваме да вземете участие в дискусията, защото тя е за всички нас. Здравейте, аз съм доктор Ива Дойчева от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания на БАН. Аз съм представител на младите учени в Общото събрание на БАН, обаче за тази асоциация чувам за първи път. Може ли да ни разкажете повече?
Също така тези анкети, които вие сте правили, не са достигали до мен, изобщо до колегите от института. Мисля, че това е пропуск. Съответно, в извадката ви не знам дали БАН присъства по някакъв начин. Много се набляга относно бизнеса и развитието на практическа наука. Обаче, без финансирането и развитието на фундаментална наука, аз не знам как се достига до практически разработки. Споменато беше, че анализа показва, че инфраструктурата е на много високо ниво. Не знам къде сте го видяли това, защото аз мога да ви кажа, че в БАН има пропуски и инфраструктурата не е на отлично ниво и има значителна нужда от това да се влага повече. И особено за апаратура, това, което ние като основен източник се стараем, е да печелим проекти и то отново насочени към фундаментални проекти, към фонд научни изследвания, като там финансирането е изключително ограничено. Конкуренцията е изключително висока. Съответно, например, в биологически науки всяка година само по 10 проекта се финансират, което определено води до недофинансиране на фундаменталната наука. Това недофинансиране всъщност води и до пропуски и изобщо до липса на развитие на практически изследвания. Бизнеса, мога да ви кажа моя личен опит с бизнеса и това, което се случва, е, че отново, започвайки една фундаментална разработка с моята докторантура, това отне в рамките на самата докторантура или 5 до 10 години след това разработване с вида, с който работя, до момента, в който се появи една фармацевтична компания, не желая да споменавам точно коя, защото все пак трябва да спазим известна конфиденциалност, те проявиха интерес. Обаче, те проявяват интерес към една вече готова разработка. Преди това, в началото на докторантурата ми беше станало ясно, че те проявяват интерес, но в последствие се оказа, че не, те нямат интерес. След започването на войната в Украйна и виждайки, че те имат известен проблем да се снабдяват с съответните изходни материали, те се обърнаха към нас. Но финансирането на тази докторантура беше основно... Финансирането беше лично. Аз финансирах своите командировки и тоест, отново казвам, че ако няма фундаментална наука, практическа наука няма и в момента тази фармацевтична компания заплати една доста скромна сума, за да получи част от знанието, което аз бях добила с много ограничено финансиране. Така че смятам, че е добре, така както се споменава, че науката много слабо прави връзка с бизнеса, е добре реално и бизнеса да започне да финансира фундаментална наука и да осъзнае нуждата от фундаменталната наука. Благодаря. Много благодаря. За Асоциация на младите учени беше първият въпрос. Да. Господин Рушманов ще отговори. Благодарим за конкретните примери, които дадахте. За Асоциация на младите учени сравнително нова, млада организация, така го мога да го кажа. Декември месец 2020 година екип от партньори и приятели, бих казал, решихме да създадем едно обединение на млади учени, докторанти, постдокторанти, асистенти, главни асистенти, които да бъдат изнесени в рамките на гражданския сектор като активност. 15 души бяхме като учредително събрание от различни сфери. Не говорим само от една сфера, от различни сфери. И сега към този момент вече, края на 2023, декември месец, вече имам близо от 50 члена, които са с различен статут, различна активност. Нямаме някакво постоянно задължение тези хора да участват по някакъв начин, но който по какъвто начин може да допринася. В рамките на тези 2 години имаме 2 проекта изпълнени и реализирани. Единият по Еразъм
плюс гласът на младите изследователи. Естествено, като създадахме Асоциация на младите учени, трябваше да достигнем до тези млади учени изследователи и пуснахме проект по Еразъм, който беше одобрен да преминем през 10 града в страната, университетски основно градове, които даже голяма част от дейностите, които проведахме там, събрахме така допълнителна членска маса и хора, с които продължаваме да работим и към днешния етап. Вторият проект, който успяхме да реализирам, беше този по оперативна програма Добро управление. И сме отново благодарен на МОН така за участието, съдействието, защото за да бъде реализиран този проект по оперативната програма Добро управление, имаше условия да бъдат партньорство, администрация и граждански сектори. Ние дадахме идея именно за стратегията за научни изследвания. Естествено, ние като организация също имаме своите затруднения, свързани с финансирането. Можем да го отбележим това нещо, защото нашето финансиране е устойчиво единствено само по проекти. Естествено, имаме все още проекти, които не са финансирани, дори са отказвани. Да не казват, че са отрязани, нали? Но отказвани да бъдат финансирани. И си търсим и ние, нали, начина на надграждане на тази екосистема и проектни идеи. Не е лесно, но пък оставаме оптимисти, че нещата ще се случат по-положително до година напред. Иначе за това дали е достигнала до вас поканата, изпратили сме по съответния канален ред самата тази анкета, която я създадахме. Как подходихме за подбора? Стъпахме на база на информация, която беше подадена от дирекция наука към МОН, които са по-скоро, нали, ръководители на катедри или ръководители на университети. Към тях изпратихме с молбата да бъдат препратени, да бъде препратена тази анкета. Нямаме изградени комуникации с отделни звена. Опитваме се в рамките на и нашата работа да създаваме тази база данни и за нас, която е важна, за да може да достигаме до повече хора, нали, като вас, като ваши колеги, с анкети, запитвания, комуникации, предложения за проекти съвместни. Това е нещо, което реализираме сега в момента. Ние също създаваме, имам предвид, че ние също създаваме нашата база данни от информация и банки кадри, с които можем да комуникираме и боравим. Инфраструктурата за МОН, предполагам, да, вие може да отговорите, госпожо Дамянова, за това. Благодаря, господин Рушманов. Сега госпожа Дамянова има думата. Аз благодаря на младата дама за интервенцията, но не бих могла да се съглася. През последните години, поне откакто аз, понеже преди да постъпя в дирекция наука, бях главен асистент в Института по електроника. Там работих от 2002 година до 2017 и знам какво е да няма пари за наука. През последните 6 години бюджета за наука нарасна двойно. Инфраструктура, не само в националната пътна карта, но и с всеки от големите проекти на фонда е допустим разход. Докторантските стипендии нараснаха двойно. 2 издания на програмата Млади учени и постдокторанти се изпълняваха. Преди Млади учени и постдокторанти националната програма, Академията имаше такава специална целева програма за млади хора. Националните научни програми, този бюджет от 100 милиона на година, той е за фундаментални научни изследвания. Няма как да очакваме бизнеса да инвестира в фундаментални научни изследвания. Фундаменталните научни изследвания са ангажимент на държавата, на правителството, защото това са изследвания, които повишават нивото на познание. Те не носят пряка стопанска реализация и печалба за бизнеса, за да искаме от него да инвестира. Относно конкурсите на фонда за млади учени и постдокторанти, понеже съм член на изпълнителния съвет, моите наблюдения са, че едва ли не всеки втори проект печели. Да, в конкурсната сесия всеки втори проект, ако не всеки втори, всеки трети печели. На мене лично ми прави впечатление ниския брой млади хора, които подават проекти.
Специалният конкурс, който е за фундаментални научни изследвания на млади учени и постдокторанти. Да, за големите проекти не е така. Там успеваемостта е по-малка. Но все пак тези проекти, които са за млади учени и постдокторанти, за мен е очудващо защо не се радват на интерес и хората не пробват. Нали, ясно е, че не от първия път ще спечелиш, но трябва да пробваш. Рамковата програма Хоризонт Европа. Тя дава безкрайно много възможности. Просто трябва да се научиш и да пробваш. Трудно е, да. От първия път не става. Но дори големите професори казват, че по някой път 4-5 пъти кандидатстват, пробват. Още повече, че по ПНИДИТ, оперативната програма, има заложени инструменти, както и по плана за възстановяване и устойчивост, само да получиш Seal of Excellence, т.е. да си минал прага за оценка, получаваш директно финансиране тук. Но и наблюденията ми за рамковата програма са същите, просто голяма пасивност. Някакси научната ни общност не се бори и не кандидатства. Има ли друг въпрос, на който не отговорих? Другия въпрос беше към бизнеса, свързан с фармацевтиката. И аз, между другото, съвсем в темата, понеже тук се присъедини господин Георги Руйчев, който е председател на български, изпълнителен директор на Български форум на бизнес лидерите и фармацевт също така в годините, да, с търговия и така нататък. Ако може да вземете отношение. Ами, те наистина станаха много въпросите и аз първо исках да ви поздравя въобще с проекта, с инициативата и с тази пионерска работа, с която сте се заели. Наистина е скъсано в някаква степен звеното между наука, бизнес, млади хора през годините. Говориме, че имаше неглижиране наистина от държавата предходните, след промените. Айде така да кажем. Сега ние минаваме в пазарна икономика. От планирана в пазарна икономика. Сравненията с другите държави са неадекватни, тъй като те са в пазарна икономика 200 години. Не са по-умни от българите, не са по-развити, просто имат повече опит. Проба грешка. Ние сме сега в този начален етап на тези 20-30 години, в които се опитваме да се намерим място държавата, институциите, неправителствените организации и бизнеса. Това е наистина една сложна система, която при скъсани връзки от промяна от една система в друга иска време. Това е моето наблюдение през годините. Имаше много трудности в началото, изобщо нямаше финансиране. След това на мускули с така индивидуална инициатива и така нататък. После държавата се усеща, че без фундаментална наука няма развитие. Спомняме си тази постна пица. Нали? Така че сега наистина времето показва, че не е правилно и това, което вие правите, заслужава адмирации, защото вие като едни ентусиасти почвате да събирате пъзела. Не е лесно, както е видно, няма лесно в пазарната икономика. Имаме елемент на, как се казва, на еволюция и на оцеляване на най-добрите, което не е най-правилното, но за съжаление там трябва да се оправяме. Що се отнася до бизнеса, и колежката каза, че наистина той е ориентиран по-скоро към печалба. Той за фундаментални науки и за няма време. Там, като си на борсата, на всяко 3 месече се отчиташ. Не трябва да дадеш резултати. В фундаменталните науки нали, може и да стане, може и да не стане. Нали, бизнеса не може да се го позволи, защото ще фалира. Не, че не го искат. Нали, аз съм бил в една от най-големите фармацевтични компании, 10 години, Glaxo. Чували сте, GlaxoSmithKline. Но там пак говорим за 300 години капитализъм. Те са малко повече. Нали. Те заделят за така наречената R&D, Research and Development, имаха около 4 милиарда. Но те ги даваха в Англия и в Щатите. Да, не ги дават в България.
Ние нямаме такива компании. Тепърва българския бизнес се събужда, българските компании се събуждат, международните се оглеждат за подобни проекти, но те искат пак бърз резултат. Те искат, ако не за 3 месечието, поне следващата година да имат, защото пък шеърхолдерите, нали, тия, които са съсобствениците, искат резултати. Нали, там е страшно. Нали. Така че от тази гледна точка се опитвам да отговоря на вашия въпрос. Бизнеса не, че не иска, може да си го позволи, когато има свободен ресурс. Но за целта пък трябва в държавата обстановката да е добра, да можеш... В Глаксо сме работили 10 години напред, 3 години в големи цифри и 1 година по месеци. Така планирахме. И така планират. Така целият западен свят планира. 10 годишна визия на къде си тръгнал, 3 години в големи числа и 1 година по месеци. Тази година 2023 аз съм направил плана за 2024 по месеци, за 2025 и 2026 тотал, какво трябва да продам, и 2033 на къде съм тръгнал. И това всяка година. Това се прави непрекъснато. Това, като започнах в Глаксо, те казват: Джордж, 80% planning, 20% action. Представете ли си? 80% планираш, 20% действаш. Викам, вие в кой свят живеете? В този свят живеят. Нали? Ние в България отрекахме планирането и сега береме плодовете. Нали? Тук гасиме пожари на едно брауново движение. Нали? Не знаем на къде сме тръгнали. И оттам идва вече каскадно. Нали? Държавата, администрацията, бизнеса, неправителствения сектор, затова се лутат. Тези неща, те са ги измислили, пак казах, не са по-умни, просто повече опит през годините. Сега ние се учиме, че трябва да планираме, че трябва да има следване на някаква перспектива, но слава Богу, пък ние като българи взимаме петилетките в съкратени срокове, учиме се бързо, нали, както е видно за 2 години младите учени от едни ентусиасти, които аз имам честта да познавам през годините, вече имат структура, вече печелят проекти, вече обединяват хора, достигат до повече хора и се надявам в бъдеще това да продължи и с още по-ускорени темпове. Резултатите няма да закъснеят. Наистина и вие сте запозната, аз също съм бил асистент, знам, че стават бавно нещата и иска не се по-бързо, но иска време, но пък и не трябва да се отказваме. Това е ясно. И затова пожелавам ентусиазъм, успех и мисля, че нещата във времето ще се случат и бъдещето е по-добро. Благодаря. Много благодаря и аз. Скъпи колеги, който все още иска да вземе отношение, заповядайте. На микрофон, само ако може. Доцент Светослав Георгиев, директор съм на един от сравнително големите институти към Българска академия на науките. Адмирации за инициативата, поздравления за презентацията, много интересно. Много ще е интересна резултата от тази анкета, която планирате. Призовавам ви да споделите с всички анкетата към нали, колегите, които следват магистратура. Така, искам да взема отношение по 2 въпроса. Единия, БАН, Българска академия на науките, беше един голям липсващ във вашата презентация. Ако искате да свържете млади колеги, които завършат образованието с някаква кариера в науката и съответно с бизнеса, бъдете по-активни, свържете се с нас. Лично с мен ще ви оставя контакти, но най-вече с администрацията на Българска академия на науките, защото БАН е най-големият производител на, ако може така да кажем, на наука в България по обективни критерии, повече от всички други институции взети заедно, без да искам да омаловажа, разбира се, колегите от университетите, но също така и най-големия работодател
в научната сфера в България. И ситуацията в различните институти е много различна. По отношение на финансирането от държавния бюджет е еднакво, разбира се, но има възможности за проекти, зависимост от сферата. Примерно, ние лично имаме много възможности за млади хора. Проблем е липсата на комуникация и на връзка, директна връзка между студентите и БАН, съответно. Няма тая връзка, вие сте на една прекрасна позиция да подсилите тая връзка и да я осъществите. Така че това е моят призив, да. Един коментар по отношение на научната инфраструктура. Доколкото знам, да, много е подобрена. Само отделни такива сектори остават с не много добра научна инфраструктура и то най-вече, както каза госпожа Дамянова, поради пасивност. В нашия конкретен случай, може би и на целия сектор, да. Че се опитваме и това да променим. Благодаря пак за усилията и за презентацията и успех. Благодаря. Еньо Савов. Аз мога да направя само едно уточнение, тъй като може би не съм била достатъчно ясна. Анкетното проучване беше проведено в периода юли-септември тази година и то е налично на сайта на асоциацията. Резултатите от него са описани в доклад и препоръките, които изнесох, всъщност е част от този доклад. Докладът е наличен на сайта на асоциацията, както и на сайта на МОН. А имате ли информация колко включилите се в анкетата са от Българска академия на науките и лично? Има, да. Или тя е анонимна? Всъщност аз получих анкетата и силно се надявам, че отговорих на анкетата. Да. Моят коментар беше за анкета, която планирате в бъдеще. Да анкетирате... За нагласата за продължаване на магистър. Хора искат да продължат научната си кариера като докторанти. И какви са трудностите най-вече? Това ще е много добре. Ако мога аз да отговоря на вашия въпрос, всъщност, тъй като анкетата беше анонимна, и тя обхващаше югозападния район, в нея не са упоменати висшите учебни заведения като наименование, съответно институтите към Българска академия на науките или ССА. Но в анкетата, тъй като имахме и отворени, и затворени отговори, в смисъл тип въпроси, в типа въпроси с отворен отговор имаме доста отзиви от страна на колегите от Българската академия на науките. И на базата на тези отзиви всъщност са форматирани някои от препоръките, които са към научните организации и връзката с бизнеса и съответно към администрацията и в това число и към неправителствения сектор като мост между всички тези заинтересовани страни. В бъдещи проучвания може би трябва да се засили, както колежката каза, нали, участието на анкетното проучване сред колегите, но ще работим върху това. Нека Еньо да вземе отношение, защото ние бяхме заедно на среща, но да не говоря само аз. Благодаря. Само понеже на 2 пъти беше споменато името на Българска асоциация на науките. Казвам се Еньо Савов на първо място, заместник-председател съм на Асоциацията на младите учени. Просто искам да споделя, че всъщност още при формирането на нашата асоциация, една от първите срещи, която направихме, беше именно с директора на БАН. И тази среща целеше да предизвика именно взаимоотношения с Българска академия на науките. Аз лично като докторант съм изключително доволен от Института за държавата и правото, за конференциите, които се организират, но някакси в един момент връзката се къса. Ние се опитахме да предизвикаме този диалог, търсихме среща нееднократно и за сключване на договор сътрудничество, и за възможности, и с конкретни инициативи, но някакси не се получи двустранен процес, който да затвърди тези взаимоотношения. И сега се радваме, че вие сте тук и го изказвате така. Просто може би някъде междинното или по-високото ръководно звено не сваля на по-ниските нива, но от наша страна, което каза и председателя по-рано, ние имаме много различни звена на науката, и медицина, и право, и киберсигурност, и какво ли още не. Така че ние търсиме тази връзка и ще се радваме, може би да установим. Ето тук си казахме и от двете страни, вие казвате, не е потърсен БАН, ние казваме, ние пък потърсихме БАН и нищо не се случи наобратно. И сега се радвам, че има възможност да изчистиме това недоразумение, защото пак казвам, в лично качество, аз бях много впечатлен от тази научна
конференция, която се организираше и се надявам да продължава да се организира на морето за юристи от всички клонове на правото. Много полезна с издаване на сборник и тогава беше концепцията, нали, това си го казвам пак като малко горчив спомен. След това се говореше и за млади учени, че ще бъдем потърсени, че ще продължат тези взаимоотношения, защото се изгради много хубава инфраструктура на юристи, които в момента са на добри позиции. Можем да си бъдем взаимополезни. Ние знаеме за вашата безспорна добавена стойност, която се дава и въпросът е само повече да си говорим и в комуникацията, да оправяме тези очевидно недоразумения, които се случили, но повярвайте, за нас БАН беше, може би, едно от първите места, на които отидохме и потърсихме среща и ще се радвам, може би, после в неформалната част да продължиме тези неща, не само за анкетата, ми за бъдещи проекти, които смятам, че можем да направим, но в никакъв случай не ви пренебрегваме. Това държа да се отбележи. Благодаря. Благодаря на доктор Савов. Заповядайте. Благодаря. Ами, да, не знам как се случва изобщо комуникацията. В случая дори не е от БАНа, от нашия директор. Отново не знам как е получена тази информация. Няма значение. Важното е, че все пак съм тук и се радвам, че съм тук. Но искам също да уточня нещо важно. Вие, нали, говорите за млади учени, за постдокторанти, докторанти. Реално, тъй като вече, аз бях млад учен, когато станах представител на младите учени в Общото събрание, но вече не съм млад учен. И много колеги, всъщност, докато са млади учени, не са толкова активни, реално не са никак ориентирани, не знаят какво да правят и след като защитят или след като добият опит, вече са много по-наясно какво става и всъщност как се случват нещата, но тогава тази подкрепа изчезва. И тогава, като главни асистенти, съвсем млади доктори, ние трябва да се справяме в науката. И става много трудно. Да, факт е, че МОН подкрепя с различни програми, повишили са и стипендиите и има много програми за младите колеги, но за съжаление, отново може би ще прозвуча критично, но тези средства не се разпределят според мен правилно. Аз участвах само в първия етап и мога да ви кажа, че реално тези програми не финансират наука. Тези програми са така създадени, че да подпомагат допълнително финансово младите хора, но те са толкова ограничени или така е неправилно и създадена програмата и трябва да се финансират, т.е. перата са така финансирани, че реално наука не може да се финансира. И истината е, че моето впечатление от първата програма беше лошо и въпреки, че това ме подпомогна и наистина чисто социално е добре за младите колеги, но когато ти не можеш да работиш, реално няма как да финансираш разработките си, оттам и кариерното ти развитие ще страда и в бъдеще не е добре. И за мен тези програми, една част от тези програми са буквално пилеене на пари. Ако те са по-добре структурирани, тези средства може би ще дават много по-добри резултати. Съжалявам да го кажа, но това е наистина личното ми мнение. Разбира се. Доктор Дамянова ще отговори. Да, може би сте права за млади учени и постдокторанти, първото издание, където средствата бяха само за допълнителни или основни възнаграждения. По време на изпълнението постъпи подобна обратна връзка при нас и затова променихме програмата. Второто издание на млади учени и постдокторанти, чието първи етап свършва сега, специално за постдокторантите предвижда те да кандидатстват с проект. Научен проект, който минава оценка. Идеята не е само да получат... Да, средствата са дребни за материали, консумативи, командировки и възнаграждения. Стигат, но все пак е нещо. Идеята е младият човек да се научи как се пише проект и как се кандидатства на ниво вътре в академията. Няма идеален инструмент. Нали, все пак тези инструменти ги мислиме ние в дирекцията.
Въпросът е, че тази програма е била на обществено обсъждане. Самата научна общност е много пасивна. Когато един документ виси 1 месец на сайта, обратната връзка, предложения за промени към по-добро, просто няма. Напоследък изобщо, а и това е, че един инструмент ти няма как да го измислиш идеален, както един закон. Винаги, когато тръгне да работи, се показват пробойните. И се стремиме във всяко едно издание програмата да е по-добра и по-добра. Но тя е само прелюдия към кандидатстване във фонд научни изследвания, където са парите за същински научни изследвания. Да, аз съм печелила такъв проект, като млад учен, печелих към фонд научни изследвания и да, това всъщност беше изключително добра школовка за мен. Но реално, точно благодарение на този проект, който никой не ме беше учил, просто един колега сподели негов проект, аз видях как се пише, го написах и се получи. Но след това вече, като съм млад учен, аз кандидатствам вече втора поредна година към големия конкурс, имам висок брой точки и тази година само 0,5 не ми стигна, за да ми бъде финансиран проекта. Но разбирате ли, аз съм главен асистент и CV-то ми не е толкова високо. И когато аз се изправя срещу академици, професори, представите си, всъщност съм получила рецензиите, но подозирам, че са ми взели точки точно за това, че аз нямам достатъчен опит, имам като един проект, но и съответно е много трудно оцеляването точно в тази група. Между младия ученик, когато си финансиран добре, реално те глезят в някаква степен, получаваш пари почти за несвършена работа, защото има и такива колеги. И когато започнеш да се бориш с тези големите, е много трудно да оцелееш и наистина се чудиш дали да продължиш. И то не е само в тази част. И ние, като асоциация на младите учени, сме в абсолютно същия проблем, свързан с конкуренцията, дори да кандидатстваме по проект в, примерно, сектор висше образование по Еразъм Плюс, ключова дейност 2. Там просто ни гледат като някакви отрочета, нали, такива. Какви сте вие, едва ли не. И за втори път ни режат проект, който е интересен, иновативен, с едни и същи точки. Даже това го сигнализирахме и към МОН, и към Мария Габриел, и към всичките структури. И сега се надяваме да се случат нещата. Да, почти сме на финала и ние да се откажем. Не трябва да се отказвате. Да, и, нали, не трябва да се отказвате, а вас ви съветвам, когато си видите рецензиите, преценете, нали, ако има голяма разлика между двамата оценители, има процедура за възражения, половин точка... Да, не казвам... Сме за една точка за финансиране. Също, аз подадох миналата година възражение, съвсем беше различен проект, но отново има висок брой точки, но отговор нямаше. Мисъл, как няма отговор от фонда? Нямаше никакво. Има специална комисия, която е за възраженията. Тази комисия преглежда всички постъпили възражения и преценява кои са относими, кои не. Но дори да са преценили, че вашето възражение не е относимо, вие трябва да получите някакъв отговор. Да, не получих отговор. И това е липса. Вие казвате, че няма обратна връзка, че колегите са пасивни. Да, точно липсата на отговор, липсата на чуваемост, за това, че едва ли не се представя, че всичко е идеално, ни отказва да говорим и реално, защото виждаме, че нещата, да, променят се, но просто защото това едва ли не е логичния ход. Все пак нещата се променят, но много трудно се променя. Конкретно имам нещо да кажа по този въпрос, доколкото съм участвал в работата на научно-експертни комисии към фонда. Първо, може би тук става въпрос за някакъв прецедент в конкретна комисия. Би трябвало да ви предоставят оценките на оценителите. Да. И вие там ще видите по кой показател, какви точки сте получили. Аз съм участвал и като оценител, и като член на научно-експертна комисия в работата на фонда. Моето лично впечатление и от работата на комисиите, в които съм бил, няма значение за оценката на научния капацитет и потенциал на колектива, научните степени и звания. Сега дали е академик, или е главен асистент, или е доцент, гледа се наукометрията, доколко е релевантна в съответната тема. Това е
така би трябвало да бъде и поне това, което аз съм видял в работата на фонда е било така. Аз самия съм печелил голям проект като главен асистент от първия път. Това преди въобще да имам отношение и да участвам в научно-експертни комисии към фонда. Така че е възможно. Тогава шанса беше да речем 1:5. Сега наистина има пасивност от страна на колегите и в университетите, и в БАН. Наистина шансът е по-голям, но както каза тук колегата преди малко, то затова е проектен принцип, не е гаранция, че ще успееш. Но пък когато участваш упорито и в този тип проекти, и в други, разбира се, това не би решило всичките нужди на учените и на научните изследвания. Трябва да има финансиране от различни източници. По мое мнение също така. Да, също друг проблем е, реално, аз не знам в коя област сте, в кои науки, но в биологически науки просто конкуренцията е наистина ужасяваща. Там проект с 97,5 не беше финансиран, докато в технически науки последния финансиране е с 95,5. Не. 75. От 80. Не, 95,5. Аз чух 75. Има разлика, да. В различните научни области има такива, които 99-98. Да, т.е. просто трябва според мен бюджета, за когато очевидно конкуренцията е толкова висока и има изглежда нужда, финансирането е по-високо, защото иначе, пък да не говорим в хуманитарните науки, за какви точки говорим. Там, ако се погледне, наистина 93 мисля, че може да бъде финансиран един проект, което за мен просто е 91 точки в областта на хуманитарните науки не са равни на 91 точки в областта на медицината, на биологията. Критериите за оценка са различни. Просто самите оценители, които оценяват в областта, някои оценители са по-критични, нали, като цяло сме го забелязали. И сега може би ще ви е интересно да разберете как се решава коя област, колко средства ще получи по конкурса. Фонда получава, да кажем, 10 милиона лева. Събира се изпълнителния съвет и преглежда, взима се в предвид предни години, кандидатствалите проекти и така тези 10 милиона лева се разпределят по научни области. Като мине оценката на проектите, като излезе класирането, се вижда докъде е чертата и кои са резервните. След това, понеже в някои от областите оставят средства, по някой път в края на годината фонда си възстановява от дела средства. Тези допълнителни средства се преразпределят пак към научните области. Но това пак изпълнителният съвет го взима като решение към коя област какви средства да финансира. Моето лично мнение, така и наблюденията ми са, че има области, в които кандидатстват страшно много проекти. Но има и области, в които са пасивни. Също така има трики моменти да решите, може би вашия случай не е такъв, дали към технически науки да подадете или към физически науки. Изобщо не беше възможно, защото работи с ендемични видове растения и няма къде другаде. Дори в селскостопански там, колеги правят така, кандидатстват в селскостопански, съвсем изкуствено, за да могат да се финансират. И съответно ние от фундаментална, съвсем с ботаника, се изместваме в селскостопанската област. От медицина са идвали в биология, но вече няма абсолютно никакъв смисъл, защото биологията е възможно най-високия брой точки и медицината с по-нисък дори. Което... И най-ужасното е, че невробиология, молекулярна биология, те печелят от 50% от проектите, което отново води до недофинансиране на други зоология, ботаника. Просто не мисля, че... Колеги, понеже няма да можем да изчерпим общо взето всички проблеми и да ги решим на тази среща, много ви благодаря. Предлагам ви да преминем вече към неформалната част, понеже така или иначе влязохме в дискусия. Най-важното нещо е точно това нещо. Взаимодействието между наука, бизнес, администрация и държава. Така че изключително много благодаря на всеки от вас, че беше тук, че взе участие.
И сега предлагам да разменим контакти и да минем в неформални разговори, да помислим действително как да преминем към практическото решаване на част от тези проблеми. Отново много ви благодаря, че бяхте част от нас. Благодарим.